Има хора, които никога не остаряват. Не защото телата им не се променят, а защото сърцето им остава дете. Като малкия принц, те се влюбват в залезите, говорят с цветята и вярват, че най-важното е невидимо за очите. Те са онези, които гледат с душа, и в техните очи светът винаги е красив.